Здравейте! Ние сме отборът на катедра електроснабдяване и електрозавеждане към Техническия университет Варна и участвам в състезанието NORAC сбъдва мечти на училищата. Аз съм главен асистент Панчев, ръководител на отбора. До мен са Георги Джендов, първи курс ОКС магистър, Момчил Луков, който е четвърти курс ОКС бакалавър, и също така имаме още един участник, който е Милен Саров, първи курс ОКС магистър. Лабораторият макет е изграден с 80% продукти на NORAC, като в процеса на разработване успяхме да се запознаем достойно с техните възможности, с тяхната апаратура и да се постарахме да използваме пълният им потенциал. Като съответно в таблото имаме автоматични прекъсвачи, директна токова защита, имаме контактори, съответно релета, удобна защита и съответно разполагаме с ключове за управление, светлини, звукове, сигнали, кнопки. Имаме съответно и програмируем таймер. Таблото представлява съответно лабораторен макет за управление на асинхронен двигател. Той има и предоставя следните функции: управление в схема звезда триъгълник, както и честотно управление. Честотното управление позволява да се развърта двигателя наляво, надясно, както и да се управляват неговите обороти. Създадена е програма за управление и мониторинг на разработката, като използваме микроконтролер Raspberry Pi и 8 модулна релейна планка. За начало на нашата демонстрация започваме с режим на честотно пускане на двигателя, като предварително сме го избрали от трипозиционния ключ. Имаме и възможност да регулираме неговата посока и неговите обороти. Обръщаме посоката. И съответно чрез потенциометър намаляме или увеличаваме неговите обороти до спиране. Втората част от нашата демонстрация е режимът на пускане в звезда, като отново го избираме от трипозиционния ключ. Последният режим, който ще демонстрираме днес, е звезда триъгълник. И като бонус ще демонстрираме и аварийния стоп. Благодарим на NORAC за възможността за участието в състезанието. Очакваме вашата подкрепа.